сме ставали общество от малки хора. С малки мащаби на мислене, с основния принцип на възпроизводство, ден да мине, друг да дойде. С никаква мечта, с никакво желание за постигането на някакви резултати, някакви цели, отвъд чистото, потискащо битие на оцеляването. Може да питам един юнак на 20 години. Какъв е твоя план за живота, студентът? Пази Боже. Той не ми разбрава въпроса. Трябва ще следва на тяхното цивилизационно ниво, с малка думи да обясна, какво означава на 20 години да имаш план за живота. Толкова разхванка. И казвам, да не е готин. Цепирам условно. Може ли да шифровате и да разкодирате това, що сме ви да кажете с това? Или да не се напълни един кинт? Е това произведете за тези. Да не се напълни и да има кинт. Тези деца не могат да си представят, че живота е задача, която се решава всеки ден. Че това изисква воля, иска дисциплина, иска битка, иска непрекъснато натрупване на познания. Физически, интелектуални, образователни, всякак. Те не си го представят. Те са просто плазмоди в един бульон от потребители. Какво бъдеще има тази страна с това? Аз казвам никакво. Защото живеем в свят, съседите гледат на нас, колко време мислиш, че търпят този бульон в центъра на Бога. Който иска да му е готов и да не се накорва. Ние имаме вече поколение, генерации, които въобще не могат да си представят, че живота може да бъде стълба нагоре, по която ти трябва да се воюваш. По всички смисли на тази дума. И това е един жесток свят. Тоест, най-лошото не е, че икономиката си е срутна, но и другите неща. Това се оправят. Какви неща се оправят? Човешкият материал, който пребивава и носи етикета България и българи, е рухнал. Базата му е рухнала. Сега, много хора, тук аз ги слушам с лековатостта на и литерати, превеждам от латински, на неграмотни хора исторически, като ние сме оцеляли 1300 години и ще оцеляме още 1300. Кой ти е казал, че се е планиран за историческо бъдеще? На какво отгоре имаш тази претенция? Първо, защото ти не познаваш собствената си история, защото кажа, че от 1300 години 700 години си бил под нечие присъствие. И изведнъж фазоните ти отиват по дяволите. А в другите етап, така наречени свободен период, кое е било качеството на което съществуваме? Аз отказвам да влизам в разум, в който за далечето на нашето жалко настояще са виновни някой друг. Капитализъм, социализъм, че е технично време. Отказвам да влизам тази в този диалог. Мога да го водя, но не искам. А не искам, защото не е важно. А важно е какво правим ние. Защото ние не даваме битка. Защото ние се свиваме. Защото ние не сме в състояние да си представим, че може ли ние сами да постигнем нещо от този живот. На индивидуално, на ниво ниво, като страна и така нататък. Това, което най-много ме потиска, е пълното безгръбначие на нация.